Що то? Столията. Па ядеме ние. Айде, Чувай тук да кръстим моята. Не, Светли, Не, он яде. делия. Не, то си е дел и твоя дел. Снимай, снимай. Хайде, Твоя Тере. дел ти го стави. Хвала Богу, много ми добре. Айде, хвала и на вас, Батева. Айде, по-добре го доктор Йовен, айде. Примариус. Айде, брата му те, айде. Значи идех се качвай, ке се Ало, видим. идеме. Айде, Хвала много. Нищо. Чика добре, айде видимо се отмарате, ке се видимо. Неделя и сви сте tu само за Чика Добривой. Я викам, она колата взема да го. Коло ли взема? Не, она полека иде. Полека иде. Я какво ще взема цел приказка да не отиде на. Абе, дай какива типа има тук. Ама Попо, тук е уредно. А? Поп. Аз знам, но не е тук. Там беше къде аз ще отида на Ало, Дарко да не е вземам. тук, я мисля. Широк дол те гаражите горе. Ти ми кажеш, аз знам го местото. Коди Дарко да го взимам. Ти ме Да, преказваш, да. що ме прекява къде него? Кой? А Дарко отида. А, не, я отида да вземам от дето свидетелство на нещо. Така не е защо. Чист не знам. Не Не бе, за Скопие му прекядне документи за наде. Добро. А, да. Да, и он ги донес, даде ми ги човек. Чика, добре, видимо се. Айде. А, бре, Батева. Поло си е поло, а чика, Батева. Добре си поло, видимо се, айде. Неделя знаеш. Договорено. Знаем, Някой човек. дойде, ке дойдете па. 3 сата. Благодариме. Айде, отмаряте, ке дойдете.